Алелуя, алелуя. Добър вечер на всички отново. Отново се включвам. Днес подбуди сърцето ми, Господ, да говоря за нашите брати и сестри, които са измъчвани, убивани, изнасилвани, както в Судан, в Нигерия, Северна Корея, в Йордан, в Газа, всички околни градове, там където има мюсюлмански страни. И затова потърсих малко в Словото и благодаря на Бога, че Бог дава благодат. И Бог отново ни припомни в Матея 24 глава, там където казва, учениците го попитаха за свършика на века, но той им каза, няма да чета цялата глава, първите стихове, защото първо, което Бог преди каза, да не се заблуждава някой, защото мнозина ще дойдат мои име, като кажат, аз съм Христос, и ще заблудят мнозина. И ще чуете за войни и военни слухове, да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат, но това още не е краят. Няма да чета всички тези стихове, нали знаете, като казва, че ще се повдигне народ против народ, както в момента го има даже. Виждате в изток какво става. Но искам да обърна голямо внимание, като казвам, всичко това ще бъде само началото на страдания. Тогава ще ви предадат, този стих искам да обърна внимание, ще ви предадат на мъки и ще ви убият и ще бъдете намразени от всички народи поради моето име. Тогава ще помислят. И тогава мнозина ще се съблазнят един друг и ще се предадат един друг, ще се намразят. Ще прескоча 11 стих и казва 12. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладне. Но най-важният стих, но който стои до край, 13 стих, той ще бъде спасен. И искам да ви насърча всички тези неща, които стават напоследък. Те се усилват. Войните се усилват. В мюсюлманските страни убиват наши брати и сестри. Изнасилват жените им, децата им, горят къщите им, църквите. Горят църквите, даже някои ги горят живи, вътре затворени в църкви. Стават ужасни неща, но Господ ни предупреди, че това е начало на всички страдания. Виждаме, че момента в Израел и ивицата Газа има временно примирие, ужким примирие, защото Хамас обеща, че ще предадат и живите, и мъртвите с течение на няколко дена. Това беше споразумението на Доналд Тръмп. Но Хамас не държи на примирието.
вместо да предадат всички заложници, слава на Бога, живите са си прибрали до един, но мъртвите тела трябва да бъдат предадени. А те вместо да ги предадат така един за друг, нали, както е бил споразумението, те дават по един-двама мъртвите заложници. Но Господ знае точно какво става там. Чуваме разни новини. Поне аз слушам директно новини от Израел по-руски. И всеки ден разбирам какво става. Нещата не върват на добре. Това е лъжовен мир. Знаем от Словото, защото безмирието все още продължава. Все още се убиват един на друг. Убиват еврейски войници, защото все още продължава битката между Хизбула. Иран и Хизбула подкрепят Хамас. Но въпреки това се молим за Израел. Продължаваме да се молим, защото Господ казва: молете се за мира на Йерусалим. И благословението на Авраам все още продължава, защото Господ е обещал: който благославя тебе, него Господ ще го благослови. И цялото благословение в живота на християнина, цялото благословение в човешкия живот е свързано с благословението на Божият народ. Това са Божии обещания и те никога не се разминават. Бог не е лъжец. Бог, когато благославя, наистина благославя. Но искам да се върнем в това, да кажа, нали, че всички тези пророчества, всички тези неща все още се изпълняват постоянно. Даже всеки ден и всеки ден все по-нови неща слушаме. Приближаваме се все повече към идването на нашия Господ. Затова, брати и сестри, отново каня ви от Божията страна. Върнете се при Господ. Търсете Господ. Подготвяйте се. Нека бъдем от разумните девици. Защото Господ ни предупреди да не се плашим. Всичко това, което ще стане, то ще стане. Ние не можем да го спрем. Защото Бог е казал, че небето и земята ще преминат, но Божието думи няма да преминат. Ние, Божият народ, ние вярващите в Христос Исус, няма да се страхуваме, няма да се плашим. Напротив, трябва да се подготвяме, да се молим, да прощаваме, да обичаме, да се приемаме, да помагаме колкото е възможно от нас. Ще се молим както за Израел, така и за всички вярващи по целия свят. Те са наши брати и сестри, ние сме Христово тяло. Ние сме едно тяло в Христос. И ние сме длъжни, казва Словото, да се обичаме един на друг. Последно време гледаме много лъжехристи излезнаха. Много антихристи излезнаха. Ние знаем, че най-големият антихрист, той тепърва ще се появява. Макар че той все още е в света, но не е изявен още. Защото църквата му пречи. Докато църквата Христова е на земята, той не може да се прояви. Когато дойде грабването и Христос грабне невястата си, тогава той в мига застава на местото си и се изявява като лидер, който ще
обедини целия свят, макар че сега се подготвят нещата. Всичко е подготвено. Всичко. Само времето се чака, за да дойде времето. Да застане на позицията си, така бих могла да го кажа. Но ние знаем, че един ден, когато втори път ще дойде Христос с невястата си и застанат неговите крака, на Елионския хълм, казва Словото на Бога. С дъха си Исус ще убие този лъже Христ, който винаги е мечтал да заеме мястото на Бога. Но ние няма да се страхуваме. Ние ще се подготвяме. Ние ще се обличаме в Божието всеоръжие. Ще прощаваме. Ще се молим за семействата си, за децата си, за внуците си, за родителите си, за братята и сестрите си, за служителите, за да може Господ да им се открие. Тези, които все още са нехайни, защото има остатък, който все още, как да го кажа, са нехайни християни, пасивни по-точно, не са на местата си, мислят, че са християни, но само са посетители в църквата. Молим се Бог да им се открива, да познаят истината, истината да ги направи свободни в името на Исус. Защото свободата не идва от нас. Тя идва от Исус Христос, от Словото Божие. А ние знаем, че Исус е Словото. И благодарим на Бога за всичко. Благодарим на Бога, че Господ ни приема, Той ни обича. Трябва и ние да се приемаме, въпреки слабостите си. Няма безгрешен човек. Няма праведен, казва Словото на Господа. Но нека търсим лицето му, докато все още има време. Затова ви благославям, брати и сестри, не се страхувайте. Наблюдавайте знаците, наблюдавайте Израил, наблюдавайте всички пророчества, които се изпълняват ден след ден. Така че бъдете благословени. Бъдете благословени и силни и мощни в Господа. Благославям ви и се молим да бъдем единни в един дух, защото сме напоявани от един дух и това е Исус Христос. Така че не искам да бъде видеята толкова дълги, да не ви отекчавам. Така че когато имам време, ще се старая всеки ден да са по 15 минути, макс 20, то не знам дали ще станат 20. Ще видим, пишете коментари, за да знам, че ме слушате, за да знам, че сме заедно в Христос, воюваме заедно, побеждаваме заедно, чакаме Господа заедно. Така че ви благославям и ви издигам в Божието мощно име. Бъдете благословени и Божият шалом да бъде върху вас и вашите домове.